Дами и господа, този поздрав е специално направен за Ахмедов, патрона от Белгия. Най-бареске в цяла Белгия, за най-добрия до Белгия, за Ахмедона. Вали гърми на Ахмедов, патрона, все му върви. За най-големия Ахмедов, патрона, хайде брат ми Ахмедов, па Бардани, Белгия. С Мерцедеса яша бе Ахмедов, патрона от Белгия. Ахмедов, патрона си боса на Белгия. Всяка майка Ахмедов, патрона не ражда, той е Балукедина и Симан Бутбари фамилия, Капа Баро Автумен, елегари на Ахмедов, патрона. Пак му върви, върви ви, Белгия, той е човека, канадикен ту Ахмедов, патрона. Душманен тудике, о Ахмедов, патрона, най-големия, о най-барон до Белгия. Ахмедов, патрона, сам е постигнал всичко. Има жена, къща, палат и най-красиви деца. Вали гърми на Ахмедов, патрона, пак повърви. Бешунело Ахмедов, патрона, керало душман наше перафмано. Ахмедов, патрона си машина, о да си легендата на Белгия. О баре думо како баре Вилеско, о Ахмедов, патрона от Белгия. Гърми на Ахмедов, патрона, пак му върви. Бешунело Ахмедов, патрона, керало душман наше перафмано. Ахмедов, патрона си машина, о да си легендата на Белгия. О баре думо како баре Вилеско, о Ахмедов, патрона Будбана бия.